В неделя в Пампорово се открива 21-я конгрес Интерски. Родовският център спечели това домакинство на най-голямата проява на ски учителите от целия свят в ожесточена надпревара с мугашните курорти Сочи и Леви. В конгреса ще участват 110 представители от 33 държави, като вече са изградени 6 специални зони за демонстрации. За първи път в историята пък по време на конгреса ще бъдат обучавани благотворително деца в неравностойно положение от Смоленска област, а участниците ще съберат средства за тяхното обучение и през следващия сезон. За събитието е построен нов конгресен център с 4 зали, едната от които може да побере хиляда човека. В български сборен тим пък ще карат известни родни спортисти, сред които Катя Дафуска, Радо Янков, Ренета Камберова, Румяна Нейкова и Йордан Йовчев. В Пампорово своите кандидатури за домакинство на следващ конгрес пък ще представят Китбюел и Леви.